Фотографите анималисти Илян Вълчанов и Константин Канин представиха днес изложбата «Обитателите на Русенското поломе» в центъра на Русе. Биологичното разнообразие на Русенското поломе е вдъхновило и обединило интересите на двамата творци. Чрез експозицията те споделят резултатите от своите усилия в документирането на дивите животни в естествената им среда. Биологичното разнообразие на ломовете е представено от над 870 растителни вида, 22 вида риби, 19 вида влечуги и около 200 вида птици. В експозицията фотографите са ловили кадри с ловуваща бяла чапла, малък воден бик, белоупашат мишелов, египетски лешояд, орли, ястреби, корморани, европейска дива котка, лаугери, челояди. Двамата творци казват, че за да се снимат диви животни в природата се изисква много търпение. Търпението е най-важното качество. Без търпение, може би нищо от това, което сме изложили с моя колега, нямаше да бъде факт. Понякога за един кадър са необходими часове. Буквално часове. Има и щастливи кадри, за които те се случват няколко пъти в живота, за които са необходими секунди. Не е трудно. Приятно е. Отпускащо, релаксиращо. Трудното е да намери човек свободно време. Да съчетае работата, семейството и хобито. Вълчанов споделя още, че с това си хоби се занимава повече от 15 години, като вече има над 100 000 снимки.